Бъде странната количка си вози то. Някъде е ходил сигурно с състезала. Оха, баси скуката, направо не е истина. Това е само с задно предаване, обаче. Оха. Много готина платформа има. Мюре Моркус. И аз имах такава платформа едно време, ама българска. И беше много тежка. Така като я гледам, много лекичка тази алуминиева. И така.